Добър ден. Добър ден, госпожо. Добър ден. Има ли тук чешма да пие човек? А вие откъде сте и за къде сте? От София съм. Озовах се тук случайно. Пътувах с един камион и си пропуснах разклона. Тази сутрин тръгнах за едно село. Пътувам на автостоп. От тук коли не минават. Ще трябва да отидеш пеш до разклона. Колко километра? Няма 18 километра. Тук имам едно шишенце с вода, може да си вземеш. Хубаво е, водата е планинска. Ти тия хлябове, виждаш ли ги, дет ги нося? Ще ги карам на едни старци, които живеят в горната махала, защото се обезлюдихме и няма кой да им кара хляб. Ти какво ще правиш там в селото, дет си тръгнал? Хора има ли? Не знам, за първи път отивам. Къща ли ще купуваш? Не. Няма да купувам къща. Защото в някои райони купуват много къщи. Но в нашия район никой не купува къща. Всички си оставаха къща и тръгнаха на където и видят очите по разни държави. Там обезлюдихме се много. Пипи, всичкото го изпи. Аз бях много жаден. Ще се върнат. Кои? Хората. Не вярвам. Понякога си мисля да, понякога не. Но нещата така се обръщат, че все по-налошо отива. Нали, качи ли някой иска да те накаже? Нали, разбирам да си виновен, да те накаже, ама цял район виновен. Аз трябва да тръгвам. Благодаря за водата. Планинска е. Ти май се отказа да ходиш до селото. Има и по-кратък път. Надолу тръгваш по едни сипи и след това по нивите и за 2 часа и над Сандански. Много е стръмно, ама е много кратко. Кой е това? Това? Камера. Ще ми позволите ли да ви снимам, така както сте с хляба? Мене ме е дълбоко срам. Снимай си наоколо. Наоколо е тъжно, а вие сте така усмихната. Нека ви снимам. Много искам един мой приятел да ви види. Мястото тъгува. Аз не му се давам. Казвам се Дафина. От село Скребътно съм. Работила съм български държавни железници. Като стигна дървото, пускаш. Казвам се Иван.